Анализаторската компания Gartner прогнозира, че спада в IT сектора в световен план ще бъде 5,2%, но най-сериозно ще бъде така свиването на пазарите в Източна Европа. Смятате ли, че региона ще бъде толкова силно засегнат? Очаквате ли рязко намаляване на инвестициите? За съжаление, аз трябва да се съглася с тази оценка. IT сектора е инфраструктурен сектор. Той служи за гръбнак на другите бизнеси, за да могат да си правят по-ефективно, да си извършват работата. Но в режим на криза разходите по отношение на IT услуги и продукти се ограничават. Всяка фирма отлага покупката, доколкото е възможно, като крайен резултат фирмите, работещи в IT сектора, изпитват сериозни затруднения. Просто клиентелата им изчаква да си купи след като измине кризата, но служителите в фирмите не чакат да си получат заплата, те очакват всеки момент това да става. И спада се отразява, категорично се отразява на сектора. Смея да твърда, че фирмите, които не са се структурирали както трябва и разчитат само на продажби на техника или на услуги, изпитват наистина сериозни затруднения, но тези, които имат сервизни контракти, които са постоянни и изискват непрекъсната дейност от тяхна страна, ще се справят. Коментира се, че държавата също има своята роля за тази стагнация на пазара, тъй като от една страна частния сектор свива инвестициите си, от друга страна пък държавата, която намали рязко поръчките си заради орязаните разходи, довежда до ограничаване на възможностите пред компаниите. Към днешна дата все още в България държавата е най-големият клиент на IT услуги и продукти. Естествено е, че когато най-големият клиент си свие потреблението, това също се отразява на фирмите. И се получава точно същия ефект, както и от другата страна. Така, ножицата е доста стегната. Трудно се оцелява в тези условия, но пак твърда, че добре работещи фирми ще се справят и ще излязат от кризата. Включително някои от тях ще излязат по-силни, отколкото са влезли. Поради факта, че други техни конкуренти, които не са се справили толкова добре, просто ще са загубили част от пазарните си позиции. Сега наскоро Асоциацията на компаниите от сектора обяви своите критики в две посоки. Едната посока беше, че обществените поръчки се провеждат все още непрозрачно и при недостатъчно добри условия за компаниите. Другата критика беше по отношение на държавната политика към компания информационно обслужване. Дори беше поискано тя да се закрие. Промени ли се правителствената политика, държавната политика по тези два въпроса? От Байт поставихме въпроса по отношение на обществените поръчки. Това не е ново. Обществените поръчки по отношение в IT сектора са опорочени от доста време. Законът за обществените поръчки създава условия да се опоручават още по вход. Байт се бори и така имаме съществен успех в това да предотвратяваме опорочени търгове. Очакват се промени в ЗОП. Надявам се те да са такива, че да позволят контрола по отношение на направени задания, които фаворизират една или друга фирма за сметка на всички останали, да бъде по-голям и в край на края ще доведе до изчистване на тези вредни практики. В отношение на информационно обслужване, това е така емблематичен пример как една държавна фирма може да печели обществени поръчки, които са написани специално за нея. Като крайна мярка, която би решила кардинално проблема, от Байт заявихме позиция, че информационно обслужване трябва да бъде закрито. Сега Финансово министерство не споделя нашата теза. Специално министър Дянков счита, че това не е правилен ход, но са поели един ангажимент, че ще изолират автоматичното печелене на обществени поръчки от страна на информационно обслужване и се очаква, че информационно обслужване ще се бори наравно с всички останали играчи от сектора за спечелването на евентуалните търгове. Най-малкото, което може да се направи. Първо име да наблюдаваме, но това, което мога да кажа, е, че ние няма да се откажем от натиска, който оказваме и в момента и няма да си променим позицията, докато не видим реален резултат. Също така, по отношение на информационно обслужване, не ни интересуват кратковременни решения, защото ние имаме едно правителство, което обаче е все пак едно правителство. Той има мандат, той ще свърши някакъв етап. И бихме желали да видим такава организационна конструкция, която ще да гарантира дългосрочен ефект, така че информационно обслужване да не може, даже и следващото правителство да желае да го направи отново фаворизиран играч, да не може да бъде поставено в такава позиция. Добре, благодаря ви за участието и успех на новата компания.